Тя курва никой не иска да я вземе, даже да я приведе да се наспи. Смятай колко е проста да е. Ако не съм аз да го взема кучето да се наспи и да го нахраня, направо ще умре гладно някъде на плажа. Това е. По принцип, чики само в затвора и в болницата, ама тая ще ме принуди да стана чикиджия, когато съм на свобода, по домашен арест. То буклук, по-добре да се пие една хайдушка чекия на порното на Анджелина Балантайн, отколкото да я трая тая тапачка, да се чеши шибаната грива и да ми гони постоянно курите, които имат голямо желание да дойдат да ме издухат, когато им пишат. Те са като сотаджийки, от сот Аркус на Бат Битко, да фахин айс. Натискаш паник бутона, до 3 минути те са на адрес и проблема е решен. Това е. Бах ти ябли. Каква го откара то с Миндил? Слушай, в плана беше да дойдеш, но не го пак да минете за инспи седмицата, който ще да правиш кабали някъде в Черноморец за 2 дена и да се махнеш от главата. Какво ще прави сега тук? Имам чувство, че всеки път като дойдеш, някакъв батак става. За мен специално. 2 пъти арест, сега може би ще дойде. Третия, скапна буклук, видиш. Няма да дойде. Обясняваш се на лайф, че имаш кристал и го пушиш. Може би искаш от тук да ме издрънчи или делата по въжето с кубинките в мутрата, докато съм на лайф и ти да фърлиш плика на леглото ми, те да го вземат и да видиш чудо, да кажа за 0,4 кристал, колега, ти си кокаинов крал. Давай пак фаряса обратно, chiki.com, 7 часа ти си в банята и си налепил всичко, ти живееш в банята, Карлсон на покрива, педал. Да. На тестостерон в затвора. Какво може да правиш, освен чики? Другите вече те са с големи присъди, те са запукали педалите там. Но аз педерази няма да има в този живот. Това е грях, аз съм православен християнин. Искам като се видя със Свети Петър на портала, да се здрависам и да каже: маняк, влизай и съчувствай при маняците. А не да ми каже: педал, ти и баб педерази в затвора и ги наричаш и бразилки, сега давай наляво към ада на педалите. Искам, като отида на касата, да каже: маняк, генгста си в червата, цял живот това и път курви, хвърля материал, продава го като сирене и си най-големия маняк, който някога е ходил по тази зла земя. Влизай сега и седни отдясно на Бог. Чуваш ли ма курво, това родово ветрило, давай на някъде, ще платя хотела, имам кеш, фрашкан съм с пари. Ти много добре го знаеш. Чантата са пари, ти обслужи се и давай на някъде. Какво казвам? Си плашали, че нямаш пари. Интригантка да виж как прави интриги на Аз ти казвам просто. Това не го вярвам, по принцип да го е. Добре, питай хората и сега ти писат в коментарите даже. Ебати интригантка. Я кажете днес какво казвате. Нещо, къщи, защото ще те изтракам един път с това желязо в карпунката и ще те направя. Не съм, но по-добре не скачай сама, защото може да има видео как сама скачаш. Те да кажат: той е магиосник от то с синия халат и проми мозъка, тя да се изхвърли. Тези хора са доказани олигофрени в България, но олигофренията продължава до там, че виждам коментари във Фейсбук как се радват: да, как може да го гледа този човек. Такива тъпи копелета има в тази държава, такива шматки. Направо бяга и виж колко ти гори извън градско. Такива псета, те са затрепани, казват. Те заслужават да висят по диваните и да пушат цигари и да пият каменица, примерно 2 литра и половина пластмаса на ефтината пира, направи бати мизерията, брат. Ай, чалата дърпе на някъде вътре, защото само докато стоиш тук на енергийно ниво, почва на ремонта тая. Влез курва на някъде и съм махал главата. Ти не си ми направила бая работи, ме извърши. Да, слушай, дърпе от тук. Слушай, мах съм. Ще да майка чипа.